Are eu ele, zacica, e dois da chibania essa mulher, velho. Няма аз. Нормален го. Взел го? Честито да печелив, ще му тъй така. Отивам да капам. Петица. А ужин самолет има. Аре, прибери ти. Браво. 6, 10, 11. Аре, прибери меркавата, бе. Ето е император, язи. Беше ми застанал чело. Той от девятката това, бе. Не мога бе, аз съм само на хеш, бе, човек. В... да, в... в калника. Аз го запалих един път, ама. Калника, бе, калника. А тук някакъв корнет берем. Йо. Ех, корнет! Е! Е! Е, колко са, бе, паси? Някой ще го убили то? Добре. Шест, пет, единайс и пет, шестнайс. Стрелям си по нещо. Е, някой го превратил. Е, нещо ме убил някой. Ху-ху! Тук ги набрах ли мъчката, не знам дали разбира какво става, бро. А, виж откъде под моста са влизли. Тук имаше яко плъкане. Ама аз стоям да им преча за самолета. Те чакат самолета тия. Гледай да го пребереш, резачка. Так, няма го пребера. Шест наряда стигат за една мерка. Колко кило имаме още? Някой вижда ли? Абе, то е така, брои ги някак си много странно. Добре, не сме длъжни. Корнета ми идва. Аз пак меркава откъде имам прибора. Ти е пил боксо и кой причиниха?
Ара, лапа, еве. Маршо. 7, 15, 22 имаме до тук, момчета. Е, аз над те 15 сигурно си убивах два пъти. Аз съм убил някакъв човека два пъти, сигурно. И тази меркава сигурно си убил три пъти. А той е корнет. Кво е така? Е, аутофауна съм да чувам. Баш кога не трябва. Ех, майка ти корнет. Той е корнет, сега ще си на хоя да го рамна. Бе! Ех, майка ти, запали гама. 9, 16, 24. Уху-ху-ху-ху-ху. Леопард Гурче, какво се случи? Ама аз съм мъртъв като стана и това, не можах да оживя. Ума налазиха. Заради ти не сме изпълнили, иначе искам да видиш. А тя ето и танка го няма още. Лаги сървъра мъжки. Гледай сега, ние сме в гаража, танка го няма. Да. Мамо, the client was си closed at the end of the match. Post match screen is unavailable. Да. Шак. А, той се прави с лав 150. Щото си спотнал определен брой танкове. Да победа ли? Да не да има изисква никой е... Кой... А, хейкъри, върна ги, бе. Сървъра пак са насрах. You have been disconnected from the server. Честито. Не можах да видя какво сме направили. Не знам днеска 3 часа какво са провели тези ръснаци. Три ли? Ръки. 3 часа.